На никой не му се остарява. Затова днес ще се опитаме да противодействаме на този процес. Какво можем да направим, за да живеят телата ни по-дълго? Върху тази тема ще разговаряме днес с госта ни в студиото. Казвам добре дошъл на доктор Слав Димитров, който е кардиолог и създател на Център по превантивно хранене. Здравейте, доктор Димитров. Нека започнем разговора така. Има ли актуални проучвания в областта на стареенето? Попадали ли сте на нещо интересно? За съжаление, не са много, но има. И те продължават и в момента някои от тях. Когато става въпрос за стареене, това не е тема, която вълнува хората от вчера или онзи ден. Знаете, че още преди хилядолетия хората са опитвали да намерят източника на вечната младост. Да, така е. Но не трябва да гледаме на стареенето като на нещо лошо. Дай Боже, всеки от нас за остарее е здрав. Да, като етикет за срок на годност. Точно така, да. Това не е нещо, което... Въпросът е, че трябва да се гледа на годините, които всеки един от нас има като пълноценен човек. А това е продължителността на живота минус годините, които човек прекарва в някаква хронична болест. На въпроса ви за проучванията има доста центрове по света, които са посветени на това да правят изследвания за дълголетието. И те са в доста реномирани университети, които са свързани с сериозни клинични проучвания. Някои от тях изследват начина на живот на хората в определени области по света, защото има такива области, които са доказани с това, че произвеждат столетници. Окинава в Япония един такъв център. Италианците също така и тези хора, които Южна Италия и хора в определени части на Гърция са сред населението, което има много столетници. Върху какво работят те? Ами, всъщност, изследват начина на живот и това какво правят те в ежедневието си. Най-голям ефект за сега се смята на отдавана средиземноморската диета, която е за поредна година номер едно в листата за водещи. Да, между другото, преди няколко предавания говорихме надълго и на широко за средиземноморската диета и там наистина хората, които живеят и се хранят така, отчитат доста висок... хора, които са на доста години столетници. Да, да, така е. И те се опитват да го свържат с това, защото тези чисто наблюдения, които те имат върху това население, могат се основават само на наблюдения върху начина на живот. Когато пренесеш тези вече наблюдения в експериментална и в лабораторна среда, може да се наблегне върху това какво всъщност води, каква е биологичната и биохимичната основа за това тези хора наистина да имат доста дълга продължителност на живота. И така всички знаем, че остаряването е нещо, което се случва на всеки един от нас и не можем да го променим, но пък с радост имаме така пълен контрол върху това да избегнем големи шепи с лекарства и да остареме, както се казва така, достойно. Нека да видим следващото видео и ще го коментирам.